Ако любовта има адрес, то е Верона. Ще започнем от Арена ди Верона и величественият площад Бра, къщата на Жулиета, мястото, където любовта никога не си тръгва. Старият форум, Понте Пиетра и разходки по залез край Адидже. Пожелание Виченца, Басано дел Грапа и вкусът на истинска италианска грапа. Прекарайте Свети Валентин във Верона. 3 нощувки с самолет. Резервирайте сега с Global Tour.